Здравейте, в това филмче ще ви покажа един монитор Philips BDM 4065UC 40-инчов 4K монитор на 60 Hz от Philips. Ето това е кашона, в който идва монитора. И това е самият монитор. 40 инча, според мен този размер е идеалният за 4K, тъй като при по-малките модели винаги е нужно скалиране, за да може да се чете текста и да изглеждат нещата нормално големи. Но според мен дори в Windows 10 в момента скалирането е на много лошо ниво и не се получава добре, става страшно грозно. А пък 40 инча е най-малкият размер, при който може текста да се чете нормално, без скалиране, без оголемяване. Освен това, Philips в момента с този монитор предлагат може би най-добрата цена. Има още един монитор, който Tech Syndicate наскоро направиха ревю, но той е така наречената куче марка, въпреки че е дори малко по-евтин. И има няколко проблеми с него, които наистина не са много добри. А и като се включи факта, че най-вероятно няма да има гаранция в България, остава само този избор за момента. Цената на този монитор е около 1600 лева в България. Така, какво получавате освен монитора в кашона? Quick Start Guide плюс един куп кабели. Доста от кабелите са опционални, зависи в коя държава сте. Може да получите един или друг кабел. За България единственият кабел, който аз поне не получих, е този USB 3.0 кабел, който е плинка към компютъра, понеже монитора има USB 3.0 хъб на гърба отзад, 4 портов. Всички други кабели ги има, които са HDMI кабел, стандартен VGA кабел, аудио кабелче 3,5 мм жак, някакъв RS232 кабел, който е най-вероятно за апгрейд на фирмуера на монитора или за support на самия монитор по някакъв начин, CD с драйвери, електронна версия на гайда и заводския тест с резултатите от тестовете в завода. Също така и стойката за монитора, която се състои от само две части. Ето тази част, която се опира в бюрото, на което ще го сложите, и едно малко черно винкелче метално, което с 4 винчета се връзва към стойката. Абсолютно елементарно е. След това монитора се пуска отгоре върху това винкелче и може да се стегне с още 4 болчета, които аз още не съм сложил. Също и тази мека лепенчица, която най-вероятно служи за това, ако монитора се опира към стената, да ни я драска. Това представлява гайда. Монитора използва 80 вата ток и наистина горе-долу толкова ползва, между 80 и 82 горе-долу. Така, когато е включен. Какво имаме от лявата страна на монитора? Отгоре надолу, първото е, черното е жак за слушалки 3,5 мм, след това е аудио жак, пак 3,5 мм, VGA порта, два дисплей порта, един нормален размер и един мини. Аз нормалния съм го включил вече. След това има два HDMI порта, един от които е MHL Mobile High Definition Link. Това служи за включване на телефони, таблети, някои Blu-ray плеери го поддържат. И най-отдолу е малкото портче, наподобяващо 3,5 мм жакче, което е за RS235 кабела, който е за най-вероятно за апгрейд на фирмуера. Освен това отзад има, както го споменах вече, 4 портов USB 3.0 хъб и единственият кабел, който казвам, че не се получава в България, е ето такъв кабел. Това се включва в монитора, това е в компютъра. Това е uplink-а, по който би трябвало данните от компютъра да отиват към хъба. Отзад също е и захранването. Монитора поддържа VESA Mount 200 по 200. Отзад има отвори за VESA Mount 200 по 200 мм.
От дясната страна на монитора има едно щракалце копченце за включване и изключване, което като се изключи, изключва напълно монитора и консумира 0 вата. Тази камера отгоре не е към монитора. И от дясната страна също има и едно джойстиче, което сега ще ви демонстрирам какво се прави с него. Когато се мръдне надясно, изкача екранното меню на монитора. Така, на първия екран показва кое е включено към монитора в момента. В момента съм включил само DisplayPort. Наляво излизаме, надолу. Формата на картината. Widescreen 4:3, 1:1. Осветеност, контраст, sharpness, Smart Response. Тази настройка, Smart Response, променя рязкостта, с която пикселите получават захранване. По принцип този монитор е с 8,5 милисекунди Response Time, като с тази настройка на най-бързата степен може да се свали според Philips до 3 милисекунди, според повечето ревюта, които гледах, не по-малко от 5,5 милисекунди. Но това осезаемо разваля картината и аз мога да потвърдя това нещо. И затова дефолтната настройка е OFF, аз също я държа на OFF. Smart Contrast, това автоматично променя контраста според осветеността в стаята. On и OFF, аз го държа на OFF, тъй като имам ръчни настройки. Гама, дефолтното е 2.2, аз я държа на 2.4. Pixel Orbiting, значи тази настройка е много интересна. По принцип, когато включите монитора от копчето от захранването отзад, първото нещо, което изкача, едно предупреждение е, че ако седят статични картини на монитора дълго време, се получава Pixel Burn-in. Това преди, ако някой е ползвал плазмени дисплеи, плазмени телевизори, помни, че имаше такъв проблем с тях. Когато една картина седи дълго време на монитора без движение, се прогаря един вид в матрицата на монитора. Сега аз на LCD дисплей не съм виждал това нещо да се получава, но тук има тази настройка и може би Philips смята, че този дисплей е податлив на тия неща и затова я оставям на ON. Следващото нещо е Picture in Picture и Picture by Picture. На този монитор може да се включат до 4 изображения едновременно Full HD и се разпределят на монитора от 4-те страни. Това е Picture in Picture. Това е Picture by Picture. Picture in Picture е когато имаш едно изображение на целия монитор и един допълнителен в някои от ъглите. Монитор разполага и с два 7 ватови спикъра от долната страна. От тук се управлява звука и откъде да идва звука. През DisplayPort също може да има звук. Следващите настройки са за цветовите настройки. Това е дефолтното. Има sRGB и User Define. Аз го държа на User Define. Език. Настройки на самия монитор. Тези двете неща променят къде да се намира екранното меню. По принцип той е в средата. Аз съм го изместил до край в дясно и надолу. Почти до край. Дали да е прозрачно. И след колко време да изчезва автоматично. И това е на джойстика настройка, една от командите, нагоре или надолу беше. Да, надолу активира това тук. В момента като цъкна надолу променям Audio Source. Мога да го направя на волюм и ще променя звука.
Така. Setup. Това меню е може би най-важното меню, първото меню, което трябва да влезете, когато включите монитора. И то е защото дисплей порта на този монитор по дефолт беше сетнат на 1.1. С включването на монитора беше сетнат на 1.1. И след като закачих дисплей порт кабела, монитора тръгна само на 30 Hz. Имах единствените две възможности, 29 и 30 Hz, което естествено малко ме паникьоса. Веднага почнах да си търся гаранционната карта, но след това погледнах в интернет и видях, че трябва да се смени тази настройка и това е първото нещо, което трябва да се направи с този монитор, за да може да тръгне на 60 Hz. Иначе си седи на 30 Hz. Какво друго остана? Reset. Това връща монитора към фабричните настройки. Information. Това показва модела, серийния номер и текущата резолюция. А тези настройки, тук по-горе сивите, са активни само когато има аналогова връзка. При дигиталните връзки тези настройки не са активни, защото монитор автоматично си настройва тези неща. Така, както споменах, когато се натисне надолу, изкача менюто, което е зададено от настройките. Нагоре се появява шорткът за Multiview. Ето, например, сега ще го сетна на 2. И така може до 4 картини едновременно да се виждат на монитора. 4 Full HD картини. Наляво изкарва меню за предефайнати настройки на осветеността и контраста. И надясно си е менюто. Ако монитора е включен през DisplayPort или през HDMI, се появява едно такова нещо в Sound панела на контрол панела на Windows. Иначе звука, който се получава от монитора е доста посредствен. Може да се сравни с на малко по-добър лаптоп. Ето сега ще ви покажа какво има на CD-то на монитора, което идва заедно с него. И ето това е съдържанието на диска. Има юзер меню, има на български. Отстраняване на неизправности и често задавани въпроси. Драйвери. И едно приложенице, наречено Smart Control, което за съжаление в моя Windows 7 нещо се бъгва и не работи. Но тук го имам в една виртуалка инсталирано. Сега ще ви покажа какво представлява приложеницето. Ето това е приложението. На теория предполагам, че може да се променят настройките на монитора през него, но тъй като на моя Windows нещо се бъгва и не иска да тръгне, няма как да го разуча в детайли. Така, що се отнася до самите параметри на монитора, този монитор е един от мониторите, които съм виждал с най-добър контраст. Очевидно, нали, аз в момента снимам само с Full HD камера, която нито може да му стъпи на резолюцията, нито на контраста, нито на ъглите на виждане, но като цяло монитора се представя изключително добре според мен.
Друго интересно нещо, което може да се питат повечето хора за този монитор, може би, е как се играе на 4К монитор. Ами, идеално и то при около 30-40 фрейма. Като си имам предвид, че моята видеокарта е доста слабичка. GTX 770. Играенето не и пречи по никакъв начин на 4К. Сега ще ви покажа, че наистина е 4К в момента на настройките. Като даже повечето екстри са ми над нормал. Като при тази резолюция изобщо не е нужен никакъв антиалайзинг, той само влошава перформанса на игрите, тъй като има толкова много пиксели, че дори да се включи антиалайзинг няма никакво подобрение в картината, само пада перформанса. Следващото нещо, което искам да спомена, е няколко недостатъци, които аз лично виждам в този монитор. Всяко хубаво нещо има и лоши страни, естествено. Първият недостатък е, че екранът е малко огледален, тип glossy screen, не е матов. Не е много лъскав, но все пак има значително количество от блясъци от него. По принцип аз монитора обикновено го ползвам в по-тъмни условия, не се притеснявам много от това и самия монитор изглежда много добре с този екран. Но ако сте човек, който по принцип не харесва от блясъците и харесва по-матови екрани, имайте го това в предвид. Другия недостатък, който така наистина е по-сериозен, е, че стойката е абсолютно по никакъв начин не може да се настройва или да се модифицира. Даже не може да се върти монитора. Просто веднъж сглобили се, остава в това положение за винаги. Но както споменах, отзад има 4 отвора за 200 по 200 V за маунт. Така че може да си купите стойка за 35, 45, 50 лева някъде. В заключение, какво може да се каже за този монитор? Аз лично му давам оценка 6-. Просто много добър монитор, един от най-добрите монитори, които съм имал. Като минуса го давам единствено заради факта, че има изключително дървена стойка, която не може да се настройва по абсолютно никакъв начин. Иначе монитора си е идеален. Идеални ъгли на виждане, отговаря на 83 вата, които му дава, даже де-факто консумира между 80 и 82 вата. И ето сега ще ви покажа как изглежда този монитор в сравнение с стария ми 30-инчов монитор. Ето това е разликата. Просто 30-инчовия монитор изглежда като малко детско мониторче в сравнение с този истински монитор.